Здравейте, прекрасни хора, където и да се намирате на нашата чудесна планета Земя, в която часова зона да сте. Последната книга, която прочетох, беше на Дейл Карнеги "Как да преодолеем безпокойството и да се радваме на живота". Това е на български. Изключително хубава книга. Бих препоръчала всеки млад или по-възрастен човек, на каквато и възраст да сте. И всеки път, когато имате малка нотка на безпокойство или пък забелязвате, че самото ви безпокойство започва да се увеличава, тази книга да я имате във вас. Това е един прекрасен наръчник за това как да преодоляваме безпокойството. Вътре има абсолютно практически насочени съвети на успешни и известни хора в миналото, които дават своите насоки, дават своите съвети, как те са преодоляли безпокойството. И именно Дейл Карнеги, описвайки ги в тази книга, той за пореден път доказва, че в неговата практика, че те работят, тъй като и той ги е изпитал, ако мога така да се изразя, върху себе си и върху своите ученици и последователи. И последната глава всъщност има няколко истории на хора, които са преодолели безпокойството. Искам да ви прочета една от тях. Смятам, че всичките си заслужават да бъдат прочетени, но тази специално на мен много ми хареса, защото е свързана с психосоматиката в тялото на човек и как всъщност наистина безпокойството може да ни разболее и именно когато се отървем от него, можем да оздравеем. И всъщност как сами си правим болестите и как по обратният начин сами можем да се излекуваме от тях и да подобрим състоянието си. Отървах се от язвата и безпокойството, като си смених работата и психическата нагласа. Това е история на човек на име Ардън Шарп, роден в Грин Бей, Уисконсин. Преди 5 години се чувствах притеснен, депресиран и болен. Лекарите казаха, че имам язва на стомаха. Казаха ми да пазя диета. Пих мляко и ядох яйца, докато не започна да ми прилушава от вида им, но не се оправях. Един ден ми попадна статия за рака. Стори ми се, че проявявам всички симптоми. Вече не бях обезпокоен, бях ужасен. Естествено, язвата ми се влоши рязко. Последният удар дойде, когато на 24 години не ме взеха в армията, защото не бях физически годен. Бях същинска развалина, точно когато се предполагаше, че трябва да съм в разцвета на физическите си сили. Това беше краят. Не виждах нито лъч надежда. В отчаянието се опитах да разбера как съм се докарал до това ужасно състояние. Бавно пред мен започна да просветва истината. 2 години преди това бях здрав и доволен от работата си като търговски пътник. Но военновременният недоимък ме бе принудил да се откажа от търговията и да се хвана на работа в една фабрика. Ненавиждах работата във фабриката, а на всичкото отгоре се бях сприятелил с група отявлени песимисти, с които съдбата за нещастие ме бе събрала. Те бяха недоволни от всичко, нищо не беше както трябва. Постоянно хуляха работата си, недоволстваха от заплатата, от работното време, от началника, от всичко. Разбрах, че подсъзнателно съм възприел отрицателното им отношение. Започнах бавно да разбирам, че язвата ми вероятно се дължи на собственото ми негативно мислене и кисело настроение. Тогава реших да се върна към работата, която обичах – търговията, и да общувам с хора, които мислят позитивно и конструктивно. Това решение може би ми спаси живота.
Съзнателно потърсих приятели и колеги, които мислеха прогресивно. Щастливи хора, оптимисти, които не знаеха, що е безпокойство и що е язва. Щом промених емоциите си и състоянието на стомаха ми се подобри. Не след дълго забравих, че съм имал язва. Скоро разбрах, че човек може да заимства здраве, щастие и успех от другите точно така, както може да заимства безпокойства, горчевина и неуспех. Това е най-важната поука, която съм научил в живота си. Отдавна трябваше да я усвоя. Чувал съм я и съм я чел десетки пъти, но я усвоих след собствен горчив опит. Сега разбирам какво искал да каже Исус с думите: човек е такъв, каквито са мислите в душата му. От тази история за мен аз си вземам две неща. Първото нещо е, че наистина средата е изключително важна, защото както можем да отидем надолу, така и тя може да ни изстреля. И второто нещо, което си вземам от тази история, всъщност е именно това, че е изключително важно да правим това, което ни харесва, това, което ни доставя удоволствие, това, в което горим, това, за което в очакване тръпнем следващия ден да дойде. Защото когато има несъответствие, когато има сблъсък между това, което наистина трепти вътре в нас и това, което трябва и ни се налага да правим, започваме да развиваме различни състояния. Било то язва, било то паник атаки, било то автоимунни заболявания, абсолютно всякакви физически неразположения, състояния и предизвикателства. Затова, мили хора, където и да сте, правете това, което обичате. Правете всичко с удоволствие, всичко с душа, всичко с ентусиазъм. И когато забележите моменти, в които тези емоции не се проявяват, то се запитайте защо е така и направете така нещата, че отново да се върнете към тях и отново да правите това, което ви харесва. Ако съдържанието ви е харесало, ще се радвам да го споделите и много ви благодаря, че изгледахте, че чухте тази история и надявам се да съм ви била и полезна.